Научи ни да се молим. Насърчения за употребата на псалмите в молитва. Да прочетем Псалми 105, 5 стих. Помнете чудесните дела, които е извършил, знаменията му и отсъжденията на устата му. Да прочетем Колосяни 3 глава, 16 стих. Христовото Слово да се вселява във вас богато. С пълна мъдрост се учете и се увещавайте с псалми, химни и духовни песни, като пеете на Бога с благодат в сърцата си. И Яков 5 глава, 13 стих. Зле ли страда някой от вас? Нека се моли. Весел ли е някой? Нека пее хваления. Какво е място на псалмите в богослужебната опитност на вярващия? Един простичък начин за употреба на псалмите в ежедневието е да отделяте време всеки ден за четене на един псалм, започвайки с псалм 1. Той е с първи псалм, изследвайки реда даден в псалтира. Друг начин е да прочетете псалмите, които съответстват на вашата настояща ситуация, каквато и да е тя. Има псалми на жалеене, псалми на общ плач, благодарствени псалми, химни, псалми на покаяние, на мъдростта, исторически псалми, псалми съдържащи гняв и разплата и поклоннически псалми. В течение на това тримесечие ще разгледаме много от тях и ще изучаваме тези псалми в контекста, в който са се появили. В такъв случай как да четем псалмите? Първо, прочетете съответния псалм, впускайки се в просто размишление и след това се помолете. Размишлението върху псалма включва размисъл върху различните му аспекти, начина по който псалмистът се обръща към Бога и причините за молитвата. Помислете как вашата ситуация съответства на преживяването на псалмиста и как псалмът може да ви помогне да формулирате своето преживяване. Ще бъдете изумени колко често ще откривате, че сте в синхрон или сте свързани с прочетеното там. Ако нещо псалма ви предизвиква, помислете, например, дали той коригира настоящите ви фалшиви надежди относно нещо, пред което сте изправени. Размишлявайте върху веста на псалма в светлината на личността и спасителното дело на Христос и дългосрочната надежда, която ни предлага делото на Христос. Както знаем или би трябвало да знаем, винаги е полезно да гледаме на всичко в Библията в светлината на Христос и на кръста. Също така потърсете нови мотиви за молитва, които псалмът предоставя, и помислете над тяхното значение за вас, за вашата църква и света. Помолете Бога да постави Словото си в сърцето и ума ви. Ако псалмът отговаря на положението на някой, когото познавате, застъпвайте се в молитва за този човек. Идеята е, че псалмите обхващат толкова много аспекти от живота и ние можем да бъдем обогатени, когато четем и приемем в сърцата си това, което те ни казват. Какво означава Христовото Слово да се вселява във вас богато? Колосяни 3 глава 16 стих. Защо четенето на Библията е първата и най-важна стъпка за това преживяване?